Здравейте! Днес реших да ви покажа как може да си направите собствен лак на някакви цветове, които може да ги намерите само за 10 лева. Така, до сега изобретявах и правех и ми харесаха няколко вида. Добре, нека да започваме. Ето тук съм ги направила на листчета. Изчакайте малко. Ето го първото листче. Не знам дали се вижда добре този цвят, но е много хубав. Сега ще ви покажа как изглежда на нокътя. Само да го намеря, че си направих сумати нокъти. Ето тоя нокът. Ето така изглежда на нокътя. Не знам как се вижда, но е приятен и много хубав. Ето този лак също е много приятен и хубав. Той е на ето тук. Ето това. Не знам дали се вижда, но е долу горе як. Следващото става нещо много мътно, хубаво червено. После ще ви покажа как може да си ги направите. Ето така изглежда. И сега ще покажа на кой нокът и как изглежда. Ето тук. Не знам дали много хубаво се виждам, но няма значение. Следващия, който на мен лично много ми харесва, е този. Той изглежда ето така. И на мен, понеже много ми хареса, го сложих в контейнерче. Така. Това го направих от синьо и така. Не. Какво го направих? Лака. Фламър. След като съм го изсипала, този лак го слагам ето тук. Вече сме готови. Взимам някаква четчица и ги разбърквам. Докато не се получи желания цвят. Ето, вече сме готови за боядисване. Та-да! Ето този прекрасен лак се прави от ето този лак на Avon и от този черен лак. Опа! Ето този черен лак. И го правите по същия начин, както ви показах той. Ето този лак, ето този, се получава от този гел лак на Avon номер 184. И тоя на Golden Rose, кремов цвят, номер
Номер, няма номер. Ето така трябва да изглежда. Ето така се прави ето този. Ето този цвят се прави от ето този на Рапсоди номер 177. И ето този пясъчен лак на Фламър номер 245. Ето този, да, ето този се прави от ето този лак на Фламър номер 6 и ето този на Golden Rose 12. Надявам се клипчето да ви е харесало и чао!